Римляни 14 глава. Слабия във вярата приемайте, но не за да се припирате за съмненията му. Един вярва, че може всичко да яде, а който е слаб във вярата, яде само зеленчук. Който яде, да не презира този, който не яде, и който не яде, да не осъжда този, който яде, защото Бог го е приел. Кой си ти, който съдиш чужд слуга? Пред своя си господар той стои или пада, но ще стои, защото Господ е силен да го изправи. Един човек уважава един ден повече от друг ден, а друг човек уважава всеки ден еднакво. Всеки да бъде напълно уверен в своя ум. Който пази деня, за Господа го пази, а който не пази деня, за Господа не го пази. Който яде, за Господа яде, защото благодари на Бога. И който не яде, за Господа не яде и благодари на Бога. Защото никой от нас не живее за себе си и никой не умира за себе си. Понеже ако живеем, за Господа живеем. И ако умираме, за Господа умираме. И тъй, живеем ли, умираме ли, Господни сме. Защото Христос за това умря и оживя, да господства и над мъртвите и над живите. И тъй, ти защо съдиш брата си? А пък ти защо презираш брата си? Понеже ние всички ще застанем пред Божието съдилище, защото е писано. Заклевам се в живота си, казва Господ, че всяко коляно ще се преклони пред мене и всеки език ще славослови Бога. И тъй, всеки от нас за себе си ще отговаря пред Бога. Като е тъй да не съдим вече един друг, но по-добре разсъдете за това. Никой да не поставя на брата си спънка или съблаза. Зная и уверен съм в Господа Исуса, че нищо не е само по себе си нечисто. Само за онзи, който счита нещо за нечисто, на него е нечисто. Защото ако брат ти се оскърби поради това, което ядеш, ти вече не постъпваш по любов. С яденето си не погубвай онзи, за когото е умрял Христос. И тъй, да не се хули това, което вие считате за добро. Защото Божието царство не е ядене и пиене, а правда, мир и радост в Святия Дух. Понеже който така служи на Христа, бива угоден на Бога и одобрен от човеците. И тъй, нека търсим това, което служи за мир и за взаимно назидание. Заради ядене не дей съсипва Божията работа. Всичко наистина е чисто, но лошо е за човека с яденето си да причинява съблазън. Добре е да не ядеш месо, нито да пиеш вино, нито да сториш нещо, чрез което се препъва брат ти или се съблазнява или изнемощява. Убеждението, което имаш за тези неща, имай го в себе си пред Бога. Блажен онзи, който не осъжда себе си за това, което одобрява, но онзи, който се съмнява, осъжда се, ако яде, защото не яде от убеждение, а всичко, което не става от убеждение, е грях.